Здравейте, клипомоняци! Аз съм Руслан Драгоманов и днес отново сме с футболно видео, с футболни екипи. Най-накрая, колко време мина, брат? За хората, които са нови в канала и не знаят какво се случва тук, това е поредица, в която аз отварям мистериозна кутия, мистериозен плик, мистериозно нещо си, в което има няколко футболни екипа, които аз не знам какви са. И отваряме да видим какво общо взето ще ми се падне, какво общо взето са ми дали спонсорите на даденото видео. И да, това видео също е спонсорирано, но преди да преминем към спонсора, имам да ви кажа няколко неща. И човек, искам да ви благодаря за съпорта последно време. Близо сме, наистина сме близо до 15 000 абонати. Благодаря ви за което бутаме към 15 000, към 20 000 нагоре, докъдето стигнем, брат. Също, за да може така гладко да вървим напред и нагоре, бих се радвал да споделите видеята и за да може все пак да има някакъв трафик на това видео, ще сложа цел от 300 лайка, да, 300 лайка за това видео в момента, ако не сте харесали все още това видео, направете го, нищо не ви коства, горим 300 лайка. Също, ако някой случайно иска да спонсорира видео от тази поредица за напред, имам бизнес имейл, който ще си изпише ето тук някъде. Да, може да ми пишете на бизнес имейл, ако искате да сте част от следващото видео, свързано с футболни екипи. Нека продължаваме напред. Впрочем, имам Instagram и втори канал и всякакви други социални мрежи долу в описанието. Може да ги чекнете, ако искате. Спонсор на това видео е сайтът, страницата, както искате, на футболна мода. Те имат Instagram, имат Facebook, имат и сайт, в който има супер голяма наличност. Така че следва да разберем какво сме получили от тази супер голяма наличност. Може да ги чекнете долу в описанието, ще бъдат техните линкове. Малко, ако трябва да призная, леко със ми се струва цялата тази голяма наличност, която може да има български сайт. Така че отново и за това видео, освен екипите, не съм взимал нищо допълнително, не съм взимал пари, така че мнението ми, мисля, че би трябвало да бъде максимално обективно. Ще видим. Ако получим качествени хубави неща, ще разберете, че съм получил качествени хубави неща, така че надяваме се това да се случи. Какво друго мога да ви кажа, че отново може да ги чекнете. Благодарим на тях, че спонсорираха това видео. И въпросът ми следва да бъде дали трябва да преклеста тази поредица на футболен критик, а не на отварям мистериозни кутии. Впрочем, днес не е в кутия. Днес не е в кутия, просто имаме плик. Той, впрочем, натежава, пише, че тежи около 1 кг, така че вътре има поне 2 екипа, може да са и 3 екипа. Ще видим какво има вътре. Хайпнат съм, ако трябва да бъда честен, тъй като не съм отварял скоро Mystery Box. Да, нямам идея какво ще ми пратят. Имат много готини неща, ако всичко е legit, това е страхотно. Така че, на какво се надявам аз, следва да ви кажа, тъй като последно време просто ви споделям мислите си относно футболните екипи. На какво се надявам? Надявам се на Ливърпул. Нещо, което много бих искал е екип на Монако. Не знам защо, последно време просто искам екип на Монако. И нещо, което видях, че имат, е екип на Барселона с Лига Европа баджа. Определено бих искал специалния къп шърт на Барселона, особено с Лига Европа баджа отстрани. Това ще е outstanding. Така че казах ви какви са трите ви надежди за този опенинг. Нещо, на което също бих се зарадвал, примерно екип на ПСЖ. Така че, окей, нека сложим 4. Нека сложим 4 цели. Естествено, сега ще разберем какво ще има вътре. Сега съм ви губил времето, нека започваме. И да, преди някой да каже, знам, че трябва да се подстрижа, брат. Пишете в коментарите отдолу, трябва ли според вас да се подстрижа. Аз се започвам да отварям. Окей, добре. Доволен съм, че не са просто екипите нахвърлени, а има и техния си плик вътре. Интересна истина, съм леко изненадан, че не получих кутия, получавам плик. Но това е нещо интересно, така че сега ще видим какво има вътре. Добре, вътре изглежда по този начин. То си е брандирано. Добре, това е готино. Ами, имаме техен брандиран плик футболна мода с сайта им, който се пише по този начин и телефонния им номер, на който може да звънете, ако искате да заявите поръчка. Това е хубаво. Аз не виждам какво има вътре, но наистина много ме радва, защото това не е просто плик, това е смисъл, не знам дали може да видите, материята е готина, може да се използва повече от веднъж този плик и няма да се скъса, ако направят така. Което е яко. Добре, оставяме го така. Вътре е опаковано каквото и да е. Искам да видя дали има повече от един плик. Мисля, без да гледам, разбира се, просто да усетя. Не, само един е пликът. Добре. Напифвам етикет. Без изобщо да виждам какво има вътре. Може да видите по какъв начин изглежда плика, смисъл отваря се по този начин, така че няма да късам нищо, няма да мога да се изкуша да погледна какво има вътре. Така че просто отварям това пликче тук, така без да гледам. Вие виждате също, че не гледам, гледам си монитора и Audacity, което ми записва аудиото. Добре, дърпам първото нещо, аз си затварям очите. Затварям си очите, това да не е само едно нещо, не, има повече от едно нещо вътре. Окей, нещо изпуснах. Добре,
не знам на... На така може би би трябвало да е екипа. Дали има име? Няма име, сякаш. Добре. Показвам ви го така. И си отварям очите след 3, 2, 1. Това е екип на Юнайтед ли е? Кажи ми, че това не е екипа на Юнайтед, моля те. Добре, най-вероятно е на Юнайтед. Отварям си, бършам го след 3, 2, 1. Да, това е екипа на Манчестър Юнайтед за този сезон, драги ми зрители. Окей, в интерес на истината. Въпреки, че очевидно съм привърженик на Ливърпул, този екип има доста история в него. Вече, already, тъй като това е екипа, с който Роналдо се връща в Манчестър Юнайтед. Сега виждам нещо, което не видях, като бях с гръб, че има дяволче отзад. По това, кое предположи, че екип на Манчестър Юнайтед, ето тази част от ръкава, която се подаваше отзад. Какво виждаме на екипа? Виждаме баджа на висшата лига. Виждаме No Room for Racism стикера, Team Viewer спонсора, Адидаса. Логично баджа на Манчестър Юнайтед. Кохлер спонсора на ръкава. Съдейки по шелбете и етикета, екипа изглежда напълно оригинален. Нещо, което обаче ми направи много със впечатление е, че проверявайки кода ми излезе екип на Колумбия. Което... Окей, да, въпреки, че екипа като материя е страхотен, мога да предположа, че това е някаква много добра реплика. Тъй като и на етикета всичко му е legit, има си watermark на Adidas. Въпреки, че Adidas не правят грешки при етикетията си на малките етикети с кочета. Така че мога да сметна, че това примерно е много добра реплика. Иначе, наистина е много добра, просто като гледам материята, вие може да видите самата материя като зумна. Да видите, че е такава дишаща, също спонсор е направен по много, много добър начин. Баджа, Adidas, всичко е много добро. Така че може да приемам просто, че екипа е една доста добра реплика. Което е супер, смисъл, всеки един детайл е изпипан. Обаче кода не отговаря. Което съответно отговаря, че този екип на Manchester United е реплика. Но once again е доста качествена реплика. Просто ако не погледнеш кода е неразличим от оригинален. Отделяме на страна екипа на Manchester United. Нещо изпуснах, искам да видя какво съм изпуснал. Добре, поглеждайки надолу, за да мога да видя къде е да го взема, видях, че е фигурка, но все още не съм видял каква е. Така че показвам ви на камерата, така я ще разбера какво има тук. Това Роналдо ли е? Омага, това е фигурка на Роналдо. Дали не са сбъркали Мистери Бокса, брат? Този Мистери Бокс за мен ли е за някой фен на Юнайтед? Та може би някаква част от вас са разбрали вече. Това е фигурка на Роналдо и е зверска, пичове. За първи път получавам фигурка, която може да си мърда ръцете. Мисъл, мога да го направя да стои така. Също главата си мърда, но не особено много. И нещо, което е готино, че на самото място може да сменеш позицията на топката. Си мога да сложа топката до него, мога да сложа топката зад него. Мисля, че в Facebook страницата им бях видял, че се продават такива фигурки. И тази фигурка е доста по-worthy по принцип фигурките, които ви продават за тези пари. Изглежда наистина зверски, това е една от най-хубавите ми фигурки. Единственото, което може да бие такава фигурка, която си мърда ръцете, изглежда по този начин са големите, може би, Funko Pop-овци. Тъй като те са просто по-големи. Не знам, имам доста фигурки от доста различни колекции. Ето още една, която вече намира място в моята колекция. Добре, бъркам отново да видим какво ще извадя. Не, май няма повече екип, сякаш напипвам калция. Затварям си, че те дърпам да видим какво ще извадя. Това са калци. Калците отново са на Манчестър Юнайтед, драги ми зрители. Не знам, защо не са червени, впрочем. Може да видите, пише Манчестър Юнайтед на тях. Определено не са учили човека за мъч за Манчестър Юнайтед. Сигурен съм, че някой човек би се зарадвал в пъти повече от мен на нещата на Манчестър Юнайтед. Самия факт, че съм решил в това видео да бъда с екип на Ливърпул е скандален, но... Но да, калците са готини, винаги калците са добре дошли. Сега пише Манчестър Юнайтед на тях. Не знам колко ще ги нося. Да, това беше всичко. Може да видите, че са ми го пратили в Adidas пликче, което беше в тяхната футболна моя турба. Време е да направим обобщение на това какво получих. Получих екип на Манчестър Юнайтед, калци на Манчестър Юнайтед и Роналдо, който логично е най-добрият играч на Манчестър Юнайтед. Доволен ли съм?
бих казал, че съм доволен от нещата, които получих. Екипа изглежда зверски, въпреки че явно е реплика, ще да кажа, видно, но не си личи. В смисъл, екипа е едно към едно с тези, които бихте намерили в Adidas Store, може би. Има си всичко на него и тук това. Просто наистина изпипвам до най-малкия детайл, което много ми харесва. Не знам дали някога бих облякал екипа на Manchester United, така че следва да разбера какво бих го правил. Отделно кауците на Manchester United, по принцип, мога да кажа, че света не е особено приятен, също че пише Manchester United на тях, което не ме разбирайте погрешно, просто съм привърженик на Ливърпул. И да, и някакси е най-нормално да не съм най-големия фен на това да получавам мърч на Manchester United. Миналото видео също получи екип на Manchester United, така че влизам в някакъв стрик от екипи на Manchester United. Фиго като на Роналдо е 10 от 10, просто е направена е зверски. Може би не си личи толкова, защото осветлението и бие право в главата, но е супер готина фигурката. Екип по принцип е екип, който бих закачил някъде, най-малкото, защото нямам намерение да го нося, но пак казвам, това е екип от първия сезон след завръщането на Роналдо в Manchester United. Това е екип от този сезон на Manchester United също така, така че екипа сам по себе си носи история. Вече, въпреки че Роналдо не е направил някакви супер изключителни неща с него и може би Юнайтед няма да се класира за шампионска лига тази година, но все пак това не пречи на екипа да бъде иконик сам по себе си, просто защото ето този човек го облича. И знаете, всеки един екип, носен от Меси и Роналдо в даден момент става легендарен, особено екип, който е от сезон, в който Роналдо се завръща в Manchester United, клуба, който може би го прави футболиста, който е в момента. Мисля, го прави, за да може да премине трансфер в Реал Мадрид. Както и да е, знаете историята на Роналдо, няма нужда да ви обяснявам. Ако някой, който гледа, иска да спонсорира следващото такова видео, може да напише на бизнес имейла. Благодаря ви, че гледахте. Линк към Инстаграма и към втория ми канал има долу в описанието, също както и към членството. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се видеото да ви е харесало. Вярно, един екип, колкото толкова. Може да гледате предишните видеа от същата поредица. Та благодаря ви, че гледахте и както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.